Здравейте, мили хора! Как сте? Напоследък чувам едно и също. Като Вселената ще ти даде това, което търсиш. Изпрати желание към Вселената. Довери се на енергията на Вселената. Но сега ви питам, къде е Бог в тази картина? Кога Вселената стана по-удобна дума от нашият Създател? Може би защото изисква отговорност, а Вселената звучи неутрално, космически, мистично. Не ти казва кое е добро и зло. Не очаква от теб нищо. Просто праща вибрации. Но истината е тази. Вселената е творението, а Бог е твореца на всичко това, на всичко около нас. Да наричаш Бог Вселена е като да наречеш поета хартия. Да се покланяш на светлината, без да потърсиш източника и да очакваш от него да ти покаже правилният път. Няма нищо лошо в това да усещаш чудото на Вселената. Напротив, но чудото идва от някъде, нали така? Има ръка, която ни държи. Има сърце, което те е измислило. Има глас, който те е повикало по име, още преди да се родиш. Може би е време да спрем да говорим само за енергии и да започнем да говорим с Бог. Защото Той не е далеч. Не е някъде там, в студената безкрайност. Той е тук, хора, и чака да го признаем. Не като вибрация, а като баща. Искам да ви кажа на всички вас. Да не търсите Вселената. Търсете онзи, който е създал. Защото живеем във време, което всичко е енергия, в което Вселената се е превърнала в новия Бог. Хората казват, поръчай на Вселената. Изпрати намерения към Вселената. Вселената ще те чуе. Но нещо липсва тук. Не би ли се струва, че нещо липсва? Липсва лицето, липсва смисълът, липсва името. И истината е проста. Вселената не създава. Тя е създадена. Тя е велико творение, но не е Творецът. Тя няма воля, тя няма сърце. Тя не прощава, тя не обича. Само Бог има всичко това, нашият Създател. Когато страдате, не Вселената ще плаче с вас. Когато се молите, не Вселената ще ти отговори. Когато умираш, не Вселената ще те приеме в ръцете си. Бог е личност, Бог е име и има име. Бог те е създал с любов и цел. Той не те е хвърлил в космоса като безлична прашинка. Той те е изваял като шедьовър. Преди да видиш светлината, Той вече те е обичал. Преди да кажеш Бог, Той вече е шепнал твоето име. И не Вселената ни дава живот. Бог ни дава дъхът всяка сутрин. Не Вселената съди сърцето ти. Бог гледа в него още преди ти сам да си го разбрал. Не Вселената прощава. Само Бог има власт да прости, да възстанови и да изцели. И може би днес, когато говори света за кристали, честоти, енергии и вибрации, Бог те вика по име. Мълчаливо, търпеливо, без шум, без реклама, но с вечна любов. Той не е там горе, скрит зад звездите. Той е тук до теб, в сълзите ти, в тишината ти, в търсенето ти. И спрете да търсите Вселената. Търсете онзи, който е създал. Защото Той е повече от енергия, повече от сила. Защото Той е любов, която има очи. Справедливост, която има ръце. Истина, която също така и има глас. Той е Бог, хора. И когато го намерите, няма да ви трябва нито хороскоп, нито кристал, нито карти.
ще имате истината и тя ще ви направи свободни. И сега, защо сме забравили за нашия Създател, за нашия Творец? Някога неговото име беше началото на всичко. Нали така? Сутрините започваха с молитва. Семействата се събираха около масата с благодарност. Човек не тръгваше никъде преди да се прекръсти. А днес какво? Днес неговото име не се чува. Не е на билборди, не е в новините, не е в песните, не е в училищата, не е в плановете. Защото Бог е станал неудобен, старомоден и мълчалив. Ние не го отричаме директно, просто не го споменаваме. И точно това е трагедията на света. Защото модерният човек си казва: не ми трябва Бог. Аз съм си Бог, аз съм си достатъчен. Така ли е? И си построи кула от технологии, пари, самолюбие и шум. Но колкото по-високо строеше, толкова повече празнота усещаше отвътре. Забравили сме Бог. Защо? Защото го заменихме с комфорт. Повярвахме, че щастието е материално. Не искаме да ни напомня за смисъл, когато сме заети с цели. Не искаме да ни казва как да живеем, когато сме решили да правим каквото ни се иска. И все пак, дълбоко в нас нещо знае, че липсва някой. Защото някога Бог беше светлина. А днес ние се страхуваме от тези светлини. Защото те разкриват сенките, в които сме се скрили. Но Бог не е дошъл да ни съди. Той не крещи. Той не заплашва. Той чака. Тихо, смирено, с отворени ръце, с разбито сърце. И може би точно днес, докато слушате това видео и чувате тези думи, във вас се събужда глас, който ви заглушава дълбоко. Глас, който ви нашепва: спомни си кой те е създал. Спомни си кой беше с теб, когато всички те оставиха. Спомни си кой никога не те е забравил. Истината е тази, че Бог не е изчезнал, ние сме се отдръпнали от Него. Той все още е там. Той все още слуша, все още обича, все още прощава. И ще продължава да чака, докато един ден, докато един по един се събудим, докато започнем отново да говорим за Него, да го търсим, да му вярваме, да обичаме, не защото трябва, а защото знаем, че само с Него сме истински живи. И така, време е да си спомним за Бог. Не като навик, а като сърце. Не като част от миналото, а като надежда за нашето бъдеще. Каква хубава тема! Време е да си спомним за нашият Бог, за нашият Създател. Говорете за Него. Той го иска. Ами, това беше от мен за днес. Ако сте добри хора, искам също така да ви приканя да се абонирате за каналът, да споделяте моите видеа с вашите приятели, близки, роднини. По този начин помагате на мен, помагате на нас, на моят YouTube канал да се развива, да достигнем до по-голяма част от аудиторията и нека повече хора чуят това. Защото Бог го иска, Бог го желае. Искам да ви пожелая на всички един хубав, усмихнат и прекрасен ден. Защото всички вие, които сте тук, го заслужавате. И знаете, че не случайно сте тук. Вие сте тук, за да чуете
това. Вие сте тук с някаква причина. Вие сте тук, защото Бог ви зове. Не Вселената, а Бог. Всичко най-добро и до следващ миг.